Последен жребий, зимен приятелски турнир, сезон 2011-2012. Последните четири отбора, четирите най-силни тимове. ПФК Чичовци, Интерлогистика, Стабилните и бразилците от Рио де Жанейро. Наши специални гости са легендата на Българска лига футзал, господин Георги Христов, голмайстор на първи, на втория сезон, английска неделна лига, спечелил първата награда на Уембли и втората, и първата на Нокъмп. Нали? Да. Това е. Винаги първият се помни. И играещия менеджер на отбора на Интерлогистика, който спечели миналата година с отбора на Мид Тим златните медали в Лига Лан. Иван Ярев. Той е така световно известна звезда. Един месец гледахме по телевизията, нали така? Да. Почти всеки ден. Ще изтеглиме... Колко призе, не сме го усетили. Сега ще кажа. Още не е взел нищо. Още не е взел, но каза, че почерпи като вземе. Така, мачовете са на 27-ми понеделник, 20 и 21 часа. Финал е на 2 март, зала Христо Ботев. Няма как винаги звънат телефоните при мен. Така, поканали сме малкия Ярев да изтегли жребия. Имаме и човек от комисията, от Джиброани, господин Иван Тошев, който гледа дали всичко е точно. Така ли, господин Тошев? Така е. Може ли да започнем? Топките са проверени, заповядайте. Да, благодаря много. Само преди жребия, един въпрос към господин Христов. Жорка, 7 на 2 срещу Данте, които пък предния кръг победиха категорично Телеграф 5 на 1. Данте ли не играх или вие бяхте супер ниво? Данте, добро отборче няма. Ти показа класа. Специално вчерашния матч, много задържа и както винаги. Колектива прави отбора, не е индивидуалността. Не случайно сте фаворити за спечелване на турнира? По принцип да. Ние няма от какво се притесняваме, другите има от какво се притесняват. На какво считаш добрата игра на Чичовци? Последния сезон така показаха колебливи игри. Върнахте се ти, Банко и още няколко човека, на това ли се дължи добрата игра на Чичовци? Да, имаше малко разногласие, но всичко се оправи и отбор отново върви. Малко... Живяхме се много на футболисти и на 3 години и така, оттам да е проблема. Но ето, сега си играме нормално. Както казват, големите си винаги големи, нещо че някой път има... Винаги ще кажа, колектива прави отбора. Без колектив нищо не става. Не се ли пие биричка след матч. А и другото, аз съм казвал на всички отборчета. Докато не се научи да се къпат, не е как не бие. Първо трябва да се научат след матч банята. Има се блекални душове. Хората са направени. Ето и тук има. Не е случайно. Освен нас и още някакъв отбор, никой не се къпа. Моли жери. Аз това между другото го казвам не случайно. Не може жени в залата, те се пробичат в залата. Само това е. Ай, за малко уважение. Ще те поканим една специална лекция, да излезеш на всички капитали, да ги напредат на околите. Има една песен, джапаките всяка и айде. Сега не може така. Ванка вчера, много обращалки, нещо ми се стори. Добри коефициенти. Изкарахте ли пари вчерашния матч? 3 на 0 губихте. 4 на 3 поведохте. Добре, после 4 на 4. Добре, че изгубихме, че те бъде накрая от тия заводи. Нали? Да. Ами, сериозен отбор, малки страсти. Много добри момчета. Те си млади, талантливи, били са бивши футболистчета. Ние малко късен час, така силно се спеше на повечето и тръгнахме много лежерно. С пижамите дойдохте и за това. Да, и не мога да ги събуди, нали, като ги събуди така горе-долу отбора. Второто половине, казахме, че нищо не е свършило. Върнахме се в мача, даже обърнахме мача до 4 на 3. Пак благодарение, както каза Жорката на колектива. И ние сме така силен колектив, от доста време играме заедно и се познаваме. И може би по-голем опит ни помогна в този матч, защото все пак те са си млади момчета. Сега те първо почват да, нали, да навлизат в малките вратини, нали, те са играли там по-големи неща, но тук малките вратички е по-друго. И след една година, две сигурно ще станат много силно бой. Не съм съгласен, ти кажа, това е друга тема. Те са бити футболисти и си играли по-големите игрища. Всички идвам от големите. Ема опит, няколко години играме тук. Но няма много опит, бе, той ли го може, ли го не може. Ема, не може ние да ловиме футболисти професионални и биеме като топани. Ме ми мръзна, разбираш, вече ме е срам. Срам е, то не...
Може би не са влизали в банята. Това е да, определено, да. Стига. Господин Тошев, защо Джебровани не е на полуфинал? Имахте амбиции? Имахме амбиции, но причината е, както каза Жоро, липсата на влизане в банята. А колектива прави отбора, а при нас се получиха някои вътрешни недоразумения и оттам тръгна всичко. Водихме, сме на финала, изпуснахме матча и мал шанс при Дуспите. Да, Дуспите вече там е лотари. Да, там е лотари. Жорко, предпочитания за противник? Само ти кажа, да, другото, когато си мислят, че банята, нали, някой ги е сам, влизат едни с бельо, първо се забелява за младежите. Нашият отбор, като влезе в банята, то се спира вода, кранчета, по-пъсто деня, съпълчета се изпускат. Майтап, винаги има писъка, са даже децата, влизат един газ, лампите. Винаги има емоция. Дори къпането е част от купона. Значи, при Чичо си има много мъжки секс, нали така? Във банята. Хубавото, че там всички сте доказали. Да. Кой дядо, кой... всички имат деца. Нямаш предпочитание за противник. Ванка, ти предния кръг искаш бразилците, сега в момента ги наблюдаваш. Още ли ги искаш? От тук нататък вече всички отбори са сериозни и кой да се падне, трябва да играеш до край. Така че дали ще падне бразилците следващия матч, трябва да ги бием на финала да играем на чичуци. Трябва да играем до края. Или да паднем чичуци сега жребия и да играем на финал с бразилците. Два матча има до края, които трябва да ги играем и двата матча. Разбрахме. Малък ти си. Да, да. Тегли, давай, на първата топка. Взимай от топче води. Избирай. Дай го на баткото. Дай. Браво. Отиди, кой отбор си? От Барселона ли? ЦСКА кажеш. Аха, аз са. Кажи ЦСКА. ПФК Чичовци е първият изтеглен отбор. Ето сте ли имат от лески отбор. ПФК Чичовци ще играе срещу... Тегли това точно топче. Аре, Ярев, мочи ти си. Ето. Ако са стабилните, ще е емоция голяма. Слъжи се напрежението. Интерлогистика. Дай тегли да видим, дали сме сложили другите два отбора. И остават бразилците и стабилните. Полу Елин-Пелинско дерби. Да. Така ли? Бразилците. Дай ми другата топка. Напрежение, срещу кого? Стабилните на стабилния. Първи горе си коментари за жребия. Супер! Играхте в груповата фаза. Победихте, ако не се лъжа, с 5 на 2. 5 на 2, да. Играли сме сега? Да. Ти може би си отсъствал. Не, игра, игра, игра. Беше. Да. 5 на 2. Е, нищо, сега ще мога да ни го върнат. Ванка ти, какво ще кажеш? Ами аз не ни остана нищо, освен си взема реванш. Груповата фаза не можа да ги амбицирам толкова отбора. Бяхме се класирали, повечето казаха дали ще биеме, не да биеме, се класира. Аз им казах, че не трябва така да мислят. Те играме за победа. Явно повечето, като ни повеяха началото с този първия гол, който беше явто гол, повечето отказаха така и набързо ни откраха и другите голове. Мисля, че мача няма да бъде същия. Сега на полуфинала се надявам да си вземе реванш и мога да ги отстраним. Стабилните и бразилците също бяха в една група. Там завършиха един на един в Елин-Пелин. Значи два отбора, които се срещнали в груповата фаза, ще играят и полуфинал. И двата победители ще срещнат на 2 март на финала. Пожелавам успех на всички. И аз ви благодаря за участието. Най-важното да има фейрплей. Естествено. Очакваме коефициентите от Букмекерите. Напоследък не вързам само на бой. Ай, Пламен, има едно нещо. Нас си предупреждавате преди матч да не се биеме. Ние с кои сме се сбили, бе? Това нещо почнава да ни стана тенденциозно. Ние не се биеме. Не играем в футбол. Че ни подскачат някакви дечица. Малко е срамота, павката 2 метра мъж да го обслужи. Малко гадно. Аз знаеш, че чуя как не е набил някой. Няма. Той е много изключително коректен от последната година. Благодарим му тук в ефир, искаме да благодарим още един път на господин Ставрев. Тие му да и много подскачат. Срамота е. Нищо.
да един на 64 години самота е. Малко уважение за годинките. Всеки иска да играе срещу най-добрите да ги победи. Мисля, че това е идеята на отборите и някой път има по-голяма агресия. Значи аз му казал, искам да пожелава те първа да почне да ни побежда, защото самота е толкова години да има едни и същи традиции. Както съм казал, традициите повеляват. Купите хубаво цели едно и също място. Около, знаеш, да не казваме. Около салона на, около салона на Жоро Христофа. Да. Беше казал преди около една година пак в едно интервю, нещо топката по земята, другите играят, какво беше точно пак да, да ни подсетиш. Това ли е нега, рецептата, че само по земята да си играе? Повече е такъв. Аз го казах и пак се повторя, има отбори, които много трудливи бият от другата врата. Не я казвам имената, защото се повтарям. Не става. Верно, че има слаби вратари, ама чак по-толкова. Много трябва да пият. Ние играме, както сме го доказали, вини на пас, по земя, тък-тък-цък, флипърче. Красиво за публика. Да. Ако стане, стане, къде стане, следващия. Добре, каква е рецептата, ти с колкото отбора си играл, толкова път си станал шампион? Сърце голямо. Сърце голямо. За съжаление така. И по една биричка преди матч и след матч. Абе, каква бира, когато им кажа рецептата, ще поудеят. Уиски и вина, бира на куп. Жените къде са, помня? По средата ли? Болна тема са. Жени в момента тежко състояние. Без жени. На този етап. Еми добре. Не, чай да не ме обърка някой. Разбира се. Да. Господин Тошев, благодариме. Всичко точно. Легално ли беше жребие? Абсолютно. Няма да забележки? Забележки. Няма да го връщаме, нещо да го нагласяваме? Не. Това се падна, това е. Абе, ще го върнем. Малки ръката на малки, е. Объркал се. Малък, благодаря много. Шмалчо, кажи на баща ти, че такъв обърцът е скърнен.